Играем видео. Те пак искат реванш, ама този път на ранкет. Ще видите. Аз казвам Влади. Четвърта част. Блокирам Влади Картечница. Блокирам. И това не е. О, вие ме блокирахте всички, добре. Пазуха блокират. Това не е блокирано, това не е блокирано. Легиката не е игра с тази част от другата. Ой, тук е да не блокира метките. Аз въобще меткит не използвам. Аз си използвам. Използвайте каквото иска. Скати тъп. Това отдалеч. Аз съм отблизо, може. Оп! Ого, Влади, какво става, бе? Аз не съм да скачам съм. Ти не това пътището вече. Чакайте, боя на картата. Вие забранихте моя райт. Повече на наша страна, не знам да и още не може ми забраните. Тук в ранкет повече. Няма да ви забранявате. Странките, трябва да странките, понеже само странките е честно. Явно ще ме бият един път, но това няма нищо. Как я да не според вас... Вижте как си на ръцете му. Честно ли е според мен, да. За мен не е приятел. Чакай. Ой, бе, точно да се подготвила да бие веднага. Аз отдалече ти набих. То... сега милата. Виде се тук? Явно не виде. Ма вие не са пусни. Ети 100, ха-ха. Ети още 100. От минали части Бобо се подобри много. Той вече започва винаги да ме. Как се затвори? Хора, Влади... Не, няма да се... Защо бе? Добре съм на това. Кой би? Виж ми скина ръцете. Браво. Аз нямам скин, на мен е само цвят. Какво? Аз само цветът на ръцете съм ги изследил, не мога да се взема скин. Аз сега как ще взима. Кой бих? Единия? Защо гледам с катана? За да ти дойдат серите. Спаменската пушка. Въобще. Тая пушка е... тези две пушки са много силни. Аз за тях ще събирам вече ви. Те са безкрай патрони, спамат, това е най-добрата пушка играта, казвам си. Сега ще се опитам да убия Влади само единствено с това оръжие. Вижте. Кажете. Не е ли яко? Аз имам вече... Знаете ли как ще разберем дали е яко? Някой като дойде от моят отбор, другия няма шанс. Аз ще на Влади отбора. Ютубъри срещу не ютубър. Нека да се спробваме да видим. Добре, само Калян да дойде от моят отбор. Сте уредени? Да дойде от твоя. Ще ви бия пак. О, повервачи. Айде, аз ти срещу Бобо. Я бегай. И двамата ще са от мой. Първо, кой искате? Срещу кой да сме? Първо, кой да е от моя? Аз съм снимал. И след това Боба от моя. Аз съм ютубър, да знаете и Наси е ютубър, последвайте му канала, казва се Наси и приключенията
Не. Върви Влади ютубър. И тогава ти може да се оказа, да ти кажа Влади да ти е. Значи, я кажи на моите ютубъри, как се казваш ти? Наси в празни живота. Ютубът ти да те последва, защото твой ютуб много е труден, казвам. Наси и светът на приключенията. Ще ви го покажа в края на видеото. Надявам се да го последвате. И каналът Наси е общ, само че Наси го е кръщавал. Не общ. Общ е. Аз там си го създал. И там защото сме седили също профил. Общо. Да нека на двама. Само мой. Само че сме седили също профил, за това и той го има. Вече само мой. Аз контролирам. Вели, мали! Да се ти нещо веднага мога да го изтрия. Аз главата си ще изтрия. Ще ви покажа този канал. На края на видеото само. Остава още една победа. Това не е много яка пушка. Само спами, вижте. Братле, Влади е да стана си оръжие. Сега ви казвам. Вижте канала, сега ще му влезна. Добре. Сега, само и сега. Аз си Влади с Бобо. Само с Мазал. Бобо с... Това съм канал да качвам видео. Вижте му канала. Това е моя. Ето му канала. Последвайте се на този канал. Значи имаш 5 абоната, знаеш какво това? Имаш 5 абоната. Значи вече можеш сам да си лайкваш видеята. Така се казва. И това видео до тук ще приключи. На всеки чао, чао.